Базън беше поредното населено място, което посети кандидатът за кмет на община Русе Пламен Цветков. Там той коментира нечестната кампания на опонентите му, които водят плакатна война срещу него, и разкри пред базънчани как ще бъдат убеждавани да гласуват. Навсякъде, където те участват в предизборна кампания, казват така: вие трябва да изберете нас, защото ако не изберете нас, управлението в момента на централно ниво в държавата е от ГЕРБ. Вие няма да видите нищо. Визията си за развитие на Базън представи кандидат кметицата Бахтишен Юсеин. Да направим допълнително осветление в селото. В срок до 1 година. Да направим ремонт на църквата и на джамията при необходимост. Не забравяме и младите. Младото ни поколение, бъдещето на България. За тях сме помислили да направим културен и спортен център, където да прекарват през свободното си време. Пламен Цветков обеща, че ако бъде избран за кмет, ще работи за привличането на инвестиции и ще започне проучвания за отклоняването на минаващите през Базън тирове. Той сподели впечатленията си от селото. Вие сте едно подредено село. За разлика от други села, явно хората в това село са трудолюбиви и държат на човешките си качества. Купуването и продаването на гласове е престъпление.